А сега знаете, че с сайта Успелите започнахме инициатива за промотиране на добри новини още в началото на сутрешния ни блог на Европа Сутрин. Телевизия Европа е първата, която създаде телевизионна версия на платформата Позитивните новини, за да ви показваме положителните примери и хубавите неща, които оказва се непрекъснато се случват в България. Едно обобщение ще направим и на Позитивните новини през 2017 година, заедно с Александър Хинков и с Васил Койларов, които вече са в студиото. Те са двама от инициаторите, от създателите и от градителите на тази инициатива. Здравейте! Здрасти и добро утро! Аз ви поканих за да обобщим, накратко, разбира се, но да обобщим кои са от вашата гледна точка, като хора, които непрекъснато се ровите в Позитивните новини, да ни кажете за вас кои са тези, които ще останат във времето, които ще имат отражение във времето и които са най-значими според вас за последната една година. Ами, мога да почна първи. Много неща се случиха през 2017. Имаше наистина и в световен мащаб доста лоши неща. Не може да избегнем и трагедиите, и природните бедствия. Но наред с тези имаше супер много добри новини в медицината, в родния ни спорт, в дори икономически такива. Една, която случайно ми попада на ума в момента е: не знам колко от зрителите знаят, че брутният вътрешен продукт на България е четвъртия най-висок ръст в Европа, което е страхотна новина, но не се лансира толкова много. Също така, нещо, което на мен много силно ми се запечата в съзнанието, е новина, свързана с популацията на тигрите в световен мащаб, която за първи път от 100 години нараства, което е изключително показателно за това, че се движим в правилна посока. Господин Койларов, за вас, кои са... Господин Куйнарев веднага ще посочи своите положителни новини. Куйнарев, извинявам се. Няма проблем. Аз се радвам, че работи с Успелите, макар и по-късно, не съм съвсем от основателите, но нашето съдържание става все по-богато и по-богато. На ден има по над 5 до 10 сигурно новини положителни, така че винаги е било трудно да се отличат най-положителните. Важното е да имаме съдържание и да показваме тази положителност. Направихме по категории може би най-добрите или най-положителните новини, за да ги представим накрая обобщено. И всеки, който влезе на нашия сайт Успелите.бг, ще види това. Един от най-добрите ресори може би е спорта, защото там напрекъснато има медали, победи. И той стана най-дълъг като статия. Ние не искаме да отекчаваме хората, като ги презасипваме с материали. Може би най-значителните неща избираме. И за това сме започнали в категорията на спорт с Григор Димитров, който отбеляза най-много успехи. Но като най-известен спорт има и малко по-слабо представени спортове, бойни и други, в които също имаме много златни медали. И това хората не го виждат понякога, защото се отдавят от информация. Затова сме го извадили по-напред. Иначе нека и Сашо да каже по другите рубрики какво... Защото Григор Димитров стана популярен навсякъде. Да. Той ни направи звезди в световен мащаб. Точно. Но както така и вие казвате, другите спортове така може би са малко популярни, по-малко се обръща внимание на тях. Освен спорта, какво друго? Освен спорта, медицината, например. Българи и въобще искам да говоря в глобален мащаб. Не искам в момента да разделям България и света. В тази индустрия на медицината се появиха много решаващи проблеми, спасяващи животи, медикаменти, технологии, софтуерни решения. Едно такова, което си изключително много ме впечатли, е един младеж, който създава сутиен, който успява да засече рак на гърдата и чрез над 200 биосензора предупреждава дамите, когато са застрашени. И това е реален продукт, който е създаден от младеж на нашата възраст и успява да спаси хиляди, десетки. И уникален. Да. Това нещо къде съществува? Може ли да бъде разпространявано в България по някакъв начин? Да, има ли пазар? В момента е създадено от чужденец, мисля, че е испанец или просто името му е латинско. Продукта получава финансиране, инвестиции все повече, тъй като самия факт, че си говорим днеска за него,
е показателен, че то се шуми покрай него. И да, очаквам, надявам се, скоро да дойде и в България, да имам възможност всички да го използваме. Господин Куйнарев, аз мога да друга всички, новина, възможно, която да се... Например, виста се сещам нещо, което на мен ми направи впечатление, защото наистина нещата са много. Писахме, може би в началото на годината, за един стартъп отново български, в който двама младежи създадоха чашка за кафе, която може да бъде изядена. Създадоха и я патентоваха в България и по света и мисля, че някъде вече има серийно производство. Това е много интересна чашка, която, тъй като се изчислило, че се пие много кафе, обикновено в пластмас и в картон, създава се много буклук, а това е специална чаша от такава материя, в такава чистота, в която не може да ни зарази по някакъв начин, нещо като фунийка за сладолет, но не съвсем, която излиза и някакви стотинки, когато се вземат повече, може да си пуснем кафето, да изпием, след това да изядем. Тя е и хранителна на всичкото отгоре, и полезна, и диетична, и много други неща. Ето за такива неща пишем ние и четем, защото просто не се дава гласност на тях. Аз съм попадал на тези материали за тези българи. В момента имената не мога да извикам съзнанието си. Изключително много в западни сайтове имат видео, имат YouTube представени, какво ли още не. Но всъщност колко от българите знаят, че те са го създали и че за тях е писано в България. Стават ли обаче по-атрактивни позитивните новини и благодарение на вас? Разбира се, защото платформата вече е доста популярна. Надявам се, че ние имаме своя принос към това, но поне се опитваме. Разбира се, че го имате. Извинявай, Саша, за да довърша. Имате своя принос и ние много се радваме. Стават по-положителни от гледна точка на това, че както всички знаем, около нас има много негативни новини и хората съзнателно търсят поле да избягат от негативизма и попадат при нас, защото ние сме единствения сайт с положителни новини, изцяло положителни новини, в които няма политически коментари, няма остри критики или нещо, с което да напада, а напротив, показваме само добри неща. И хората вече съзнателно взимат този избор да се отърсят малко от ежедневието и да влязат при нас да прочитат точно нещо, което да им помогне да видят да са малко по-усмихнати. Затова мисля, че ние все повече набираме популярност в добрия смисъл на думата. Изваждаме наяве неща, на които в други сайтове може би също ги има или информационни агенции, но потъват надолу покрай други материали. И друго нещо много хубаво, само да допълня, Васил, е, че даваме пример и на другите медии, на други колеги, самия факт, че сме тук и обсъждаме това предаване, е показателен, но появиха се напоследък много предавания в националните телевизии, в други частни такива, които разказват истории на добрия пример, а преди година-две ги нямаше и може би ако погледнем назад в миналото, въобще не е имало такъв тип съдържание. Вярвам, че той е вдъхновено от успелите. Тук искам много ясно да подчертая, че мисията на успелите е да дава този пример и да вдъхновява цялата индустрия. Нашата цел не е сами по себе си да постигнем нещо, което е за успелите и за този проект. Ами това ни радва най-много, че се разраства. Като говорим за вдъхновяване, имате ли нови начини планирани през 2018 година вече, чрез които да развивате още повече проекта? Ще ни издадете ли нещо? Аз знам, че имате, но какво ще издадете сега пред зрителите ни? Едно много интересно проект, интересен проект, който е свързан отчасти с финансирането, отчасти с кауза. За негативните новини и фалшивите новини. Да, всъщност двете в случая са едно. Ще пуснем тениски, които са с заглавия на фалшиви новини. Кликбейт, жълти, такива, които са толкова фрапантни и смешни, че ние с ирония може да използваме да създадем една гласност за тази тема. Защото смятам и лично моя кауза е, но вярвам и на всички в екипа, е, че фалшивите новини успяват да създадат голямо попара в съзнанието на хората. Добре, някакъв друг начин. И накрая ще ви помоля в последната минута и за пожелания към зрителите ни. Другия начин съвсем накратко е, планираме да имаме малко по-експертно съдържание. В това число имаме предвид материалите да имат малко по-голяма завършеност, защото понякога силите ни стигат да отразим
дадената информация, но не да я продължим и да я развием както би трябвало да бъде. И за това ще се опитаме да поднасяме по-експертно и по-запълнено съдържание от новата година. Страхотно, аз ви пожелавам успех. Кажете по няколко думи, моля ви накрая, положителни на зрителите ни, а пък ние с вас можем да обещаем, че ще продължим работа и през новата година. Аз им пожелавам да четат и да създават много положителни новини през новата година и да са живи и здрави, разбира се. Аз ви пожелавам да правите всичко възможно, за да бъдете щастливи. Много ви благодаря, Александър Хинков, Васил Койнарев в студиото на Европа Сутрин. Така завършваме всъщност нашата година и приветстваме новата година наистина положително. Благодаря ви отново и пожелавам успех. Това е финала на позитивните новини днес. Каква е отиващата си 2017 година? Всеки от нас може да си направи равносметка. Усмивка, победа, любов, раздяла за всеки от нас е нещо различно. Аз ви пожелавам 2018 да бъде повече от това, което очаквате. По-красива, по-мирна, по-щастлива. Разбира се, по-здрава. Дано да бъдем обичани, обичащи се. Най-вече ви пожелавам да бъдете здрави. Аз ви благодаря, че избирате Телевизия Европа. Продължавайте да ни избирате. Обещавам ви, че утре точно в 7:30 тук ще ви очаква колегата ми Димитър Филипов с сутрешния блог. На 1 януари ще бъдем наживо. Весело посрещане на новата година от целия ни екип. Бъдете здрави!